Здравейте, аз съм Александър. Днес ще ви покажа най-новата си разработка. Това е компактен уред за контролно-тренировачен цикъл на акумулатори. Значи, какво съдържа? Значи, съдържа обикновено зарядно. Ето, с този бутон можем да превключим само на заряд, т.е. само като зарядно, да се заредим акумулатора, а в горното положение контролно-тренировачен цикъл. Сега в момента съм го включил. Заряда е почти, акумулаторът е почти зареден. Значи говорим за ето акумулаторче. 5 ампер часа. В момента тече до зареждането на акумулатора. Тоест, той вече е достигнал 14,7 волта, но тока все още не е спаднал. Той на практика трябва да спадне на 0, но тук до заряда съм го избрал като техническо решение по време. Изчаква там примерно 30-40 минути да се дозареди акумулатора. Ето, тока му започна, още пада. Така, когато изтече тази част на заряда, т.е. до зареждането, всъщност ето и диаграмата на заряда. Тук е нарисувана. На капака му е залепена. Т.е. заряд, до заряд, след това следва стабилизация. Преди разреждането следва една стабилизация, т.е. заряда спира и акумулатора от 14,7 волта започва да пада до нормалното си състояние, което при хубав акумулатор се равнява на около 13 волта. Напълно зареден на 100% акумулатор около 13 волта. 12,8, 13, 13,1 е възможно. При различните акумулатори е различно. И след това, след тази стабилизация, която като изтече, тази стабилизация в зависимост от капацитета на акумулатора, тук съм предвидил вариант да може да се регулира времето на стабилизация. От 0 до 100 минути съм го сметнал примерно, грубо. И зависи и с какво време разполагате. Значи, колкото по-голямо е времето, е по-добре за самия процес, защото ще има време вътре в акумулатора цялата електрохимия да се успокои, всичко да се отиде по местата и когато започнем разреждането, знаем, че разреждаме напълно на 100% зареден и успокоен акумулатор. Така, тъй като до зареждането ще отнеме известно време, ще се изключа за момент и когато дойде време, ще продължим. Уреда е в процес на изпитание още, да отбележа. Не съм се замислял за серийно производство все още. После ще обясня как работи втората част на уреда. Виждате ли? Секция заряд. В момента работи само тя. Тук работи само индикатора, който си показва само напрежението. Тук е 0. И всъщност този уред, той в последствие измерва и капацитета на акумулатора. Тоест, той умножава тока, разрядния ток по времето, за което тече разряда и накрая показва ампер часовете, т.е. реалния капацитет на акумулатора. И
Той има и други функции, там ват, часове и така нататък. За тия неща ще говорим друг път, но сега изключвам, ще продължим след като започне следващата част от процеса. Ето, уредът влезе в режим на стабилизация на напрежението. Тоест, зарядното се изключва, зарядното е блокирано. Работи само индикацията му и показва реалното напрежение върху акумулатора. Тук същото го имаме. Има малка разлика между показанията на двата уреда. Този показва малко повече, но това си е нормална грешка на уреда. Така, този акумулатор на практика не е хубав. Той е с много намален капацитет, но умишлено съм избрал него, за да не се удължава излишно видеото. Времената са по-къси и при зареждане и при разреждане при него, тъй като капацитета му е намален. Той не е 5 ампер часа, а е примерно, не знам, той уред накрая ще каже колко ампер часа е, но в момента тече стабилизацията на напрежението. И тъй като този акумулатор не е хубав, виждате как при него напрежението спадна повече отколкото трябва. Нормата, ви казах, че за един хубав акумулатор, нормата е за 100% зареден акумулатор е около 13 волта. Възможно е 12,8, 9, но 12,6 е малко. Значи този акумулатор е с много намален капацитет. И не само капацитет, и с повишено вътрешно съпротивление. Най-вероятно има и собствен саморазряд, доста голям, но няма значение. Тук идеята е да ви покажа как работи този уред. Тоест, сега работи в режим на стабилизация на напрежението. Идеята всъщност е, когато започнем да го разреждаме, той да бъде абсолютно вътре всичко да бъде спокойно в него. Тоест всички мехурчета, водород и кислород, които са получили в края на заряда при 14,7 волта, да могат да се излязат нагоре, плочите да се омокрят добре от електролита и като започнем разряда да отчетем реалния капацитет. Така, значи за момент се изключвам, тъй като ще продължи известно време. Минималното време за стабилизация, аз на минимално съм го сложил, но минималното време е около 15 минути някъде, тъй че няма смисъл да се губи това време. Ето, уредът влезе в режим разреждане на акумулатора. От тук е зададен тока на разряда. В момента съм задал 0,5 ампера. Всъщност ще го увелича малко. Направо 1 ампер ще го направя. Ето 1 ампер. Това дясното уредче показва напрежение върху акумулатора, ток на разряда, колко вата в момента, каква мощност се утилизира тук вътре в разрядното устройство. Енергията се отнема във вид на топлина. Дори сега се включи втория вентилатор за охлаждане на разрядното устройство. И отдясно, тук с зелените цифрички, започна да показва едни ампер часове, обаче
сега ми показва 1 ампер час и нещо. То всъщност ми ги натрупва от предния цикъл, който пробно правих с едно друго акумулаторче подобно. И значи този уред на практика на всеки един цикъл трябва да се изчистват данните. Така. И тъй като ако не се изчистят, то започва да ги сумира с следващия. Но няма нищо лошо в това, защото ето 0 ампер часа, все едно сега започваме. Имам още работа по този уред. Това не е окончателното. Но нямах търпение да ви го покажа. Така. Когато напрежението, значи тук вътре има прецизни компаратори, т.е. устройства, които следят напрежението. Има един, който е за 14,7 волта. Независимо от това, че зарядното е настроено на 14,7 волта, има компаратор за 14,7 волта и когато достигне, то подава сигнал вече на таймера, който отброява времето до зареждане. След това, сега при разреждането се включи един компаратор, който е настроен на 10,5 волта. Нали, знаете, че 10,5 волта се равнява на 0% заряд. И също и не бива акумулатора да се разрежда под 10,5 волта. Защото там вече започват едни необратими процеси, започва една дълбока сулфатизация под тая стойност на напрежението при много разредените акумулатори и затова този компаратор при 10,5 волта изключва, ще изключи разряда и веднага ще включи наново заряд, за да не стои акумулатора в разредено състояние. Тъй като престояването на акумулатор в разредено състояние, в много разредено състояние, също е много вредно за него. Така че след приключване на заряда, веднага устройството ще превключи на заряд. И когато го зареди, и цикъла ще започне наново тогава. Но, пак ви казвам, при различните... Значи това нещо по принцип може да мери, може да работи с акумулатори до 100-120 ампер часа без никакъв проблем. Само че всичко зависи от времената. И както сме говорили преди, по принцип контролно-тренировъчният цикъл се прави с много малки токови. Тоест, при един 60 ампер часов акумулатор, ако заряда, допустимият ток на заряд е 6 ампера, то ако се прави контролно-тренировъчен цикъл с него, трябва да се избере стойност от порядъка на 2, максимум 3 ампера. Дори 3 ампера е много. Защото там трябва всички процеси трябва да протичат много бавно. Бавно зареждане, за да може да има време оловния сулфат, който е натрупан по плочите, по-продължително време да се зарежда акумулатора и по-добре, по-гарантирано да реагира този оловен сулфат с водата в електролита, нали, за да може да се превърне в сярна киселина, т.е. в електролит. И отделно също при разряда, пак е същата работа, да може, когато разряда е бавен, разрядният ток е малък, тогава оловният сулфат върху плочите, който се натрупва, той се натрупва на тънък, равномерен слой при по-малките токови. Така че ще продължим малко по-късно, когато изтече разряда. Разряда ще приключи много бързо, защото, казах, този акумулатор е с много намален капацитет, т.е.
тук до половин час примерно, до 40 минути ще се разреди и ще видим какъв е реалният му капацитет. Този уред ще ни го покаже. Така, приключвам за момент. Така, ето разряда приключи и машинката автоматично се превключи в режим на зареждане. Ето 0,96 ампера, колкото бяхме задал, и се зарежда. Сега ще погледнем колко е реалният капацитет на този акумулатор. Ето, сега да погледна, ще стане по-добре. Няма да стане така добре. Ето. Наложи се с друга камера да работя, защото ми падна батерията на другата. Значи, тук виждам ето 1,49 ампер часа. Значи това акумулатор, че не е чак толкова умряло, за колкото го мислех. Така че се струва да се поиграя с него. Дори направо сега ще го оставя, ще му запиша показанията и ще го оставя няколко контролно-тренировъчни цикъла да направи и да видим тогава какво ще ми покаже. Само че ще намаля токовите и зарядния ток ще намаля на 50 на 0,5 ампера. На 0,5 ампера ще го намаля и разрядния също. Така. Разрядния ток също ще го намаля на 0,5 ампера. Да започнат по-бавно да текат процесите. Така. Напомнете ме да се сменя вентилатора. Тук съм сложил някой, който работи, когато си иска работи добре, когато си иска бръмчи. Така. Ами за сега това е от мен. Хубава вечер. Тия дни ще направя ново видео, когато го усъвършенствам още малко това. Още някои неща трябва да му добавя. Дребни неща, обаче ми харесват. Това е първото му включване. Първото му включване за момента е сега. Тъй, че по принцип се работи. Работи се, изпълнява се и този контролно-тренировъчен цикъл. Вижте, заряд напрежението е с червената линия. Вижте как расте до 14,7. После как се стабилизира, пада до 13 волта. После започва разряда, пада стръмно надолу. След разряда веднага започва зареждането по наклонена линия, права. И така. И циклите следват един след друг. Така. Тъй, че сега точно това нещо ще направя с това акумулаторче. Да стои тук, да зарежда, разрежда, да прави каквото иска. И накрая ще видим има ли някакъв ефект. Аз си мисля, че трябва да има. Така, хубава вечер на всички, успех!